И към нас, господин Борисов. Отляво на ляво. Готова ли? Да. Ние сме Европа. И Европа трябва да е такава, каквато на нас ни харесва. А това значи сигурна, просперираща, високи доходи, сигурност. Справедливост, свобода. Възрастовите граници да си направят партиите изводи, за да си продължат реформи. Докато сега хората са спокойни, Европа е спокойна и на това го отдава. Тя винаги е била ниска. Така че да си пожелаваме тези 17 души от вторник да работят много активно и заедно, за да постигнем в преговорите добри позиции. И оставите телефоните. Чао! Кой е най